Al çek. Hadi. Hayır, sen oğlum hoş gittin. Hoş gittin. Опа! Може. Тук е вече, за сте това е. Двама си, двама си! Свалей го
tam, така. Така, така ще го правя. Малко да ги учета. Ако искам там.
Au, Jani! Vlado! Janič, Janič! Mori, Vladia! Mori, Mori, ošti! Bravo! Vase! Ošti! Aj, tu mu tej pa! Ilev, nego! Nego! Mori, učetno, uprostane, uprostane! Един при него, още един. Сега там в дясно няма никой. Десот, десот. Един е тука. Илия директна ще е та. Та вече ще е директна, Илия. Стъгай са! Бик, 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 бик. Браво. Веднага си го как си бъде?
Куда?
Чисто! Не пускай! Отзад има трима! Първи! 3-4 минути има, Яни, говорили сме! Пуснете по щар! Яни, 21! Яни, я вълзда! Така, Яни, прибери се! Гледай хората, Васко! Гледай, ръководи защитата! Девятката влиза, гледай се, ей! Хори, зад! Яни, гледай! Ай, ай, ай! Хора, хора, хора! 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 Хора, Корнер! Назад няма никой! Стъпи, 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 стъпи! Там наши кафи! Прикривай, Мари! Тони! Тони, вътре, Тони! На купата! Ау! Карин! Дай! Дай до полка! Печели? Браво! Момчета, подреждай, Вас, айде! Сам се зони! Яниш, малко върни, брат! Сам смечо! Идва! Вас е тук! Васко, ни го пускай! Идва! Добре, Яни! Добре! Айде, момчета, още има ни! Спокойно! Сам, Боже! Сам, давай! Не бързай, брат! Едно! Бомба! Браво, Боже! Не, мърва, сам! Няма нищо, е край, бе! Вамо, тук са трима, бе! Ти си! Браво! Насочава! Идене! Спокойно, Мурове! Мариане, чупи му кръст! Спокойно, Стояне! Илика, не си притеснай! Браво, Яни! Васко, вътре! Вас, Мариан! Мариан! И така! Вас е така, мато! Гаде, хорто, брат! Гаде, дяско, бе! Васко, дяско, иди! Браво, Илия! Ей, Яни, айди бе! Браво! Яни, давай! Има ли изборен? Мариан, да са винили те са? Русе! Браво, Мари! Русе, случва! Ти се карайте! Яни! Пусне! Няма нищо, играй! Браво! Това беше добре! Ай, те си се късам! Аре, учета! Яни, смената! Аре, да влезе! Не, да се няма смисъл. Там, брате! Идвам, двама, стой, че! Идвам си от зад! Бой, бе! Сам си сега! Бас! Харите! Я прискочил обычно.
видях се чирваш така. Давай.